Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Няколко конкретни въпроса, свързани с елементи, е изпратил и Константин Георгиев, който пита кой произвежда ръчните вентилатори, примерно, които държат механиците при пилота, спирачните кутии. По време на австрийската Гран При погледнахме внимателно тези устройства. Мисля, че една голяма част от тях се произвеждат от Штил. Има и продукти на Bosch. По същия начин стоят нещата и по отношение на гайковертите, които се използват при смяната на гумите. За сега предпочитат всички екипи да използват устройства, които са пряко свързани с генераторите им вътре в боксовете, да не разчитат на батерии, на някакви такива елементи. И затова се използват малко по-сложни елементи, които са по-тежки, по-трудни, но по-сигурни, защото отказа на един гайковерт, например, може да доведе до забавяне при смяната на гумите и по някакъв начин да бъде увреден интереса на пилотите. Що се отнася до отбора на Red Bull и работата в него на Цветелина Мавродиева, нямам никаква информация докъде е стигнала нейната кариера и изобщо какво се случва с нея. Благодаря за въпросите на Константин Георгиев. Ще бъдем съвсем скоро заедно отново.